Правим протеинова торта. Рецептата се измисля в момента. Слагаме бананчета. Гледаме ергена. Слагаме извара. Маскарпоне добавяме. Вече го добавих. И само ви показвам. И малко пресно мляко. Две дози протеин на прах. Ето, е моя. Разкараме си желатин в студена вода. И после го разкапваме на водна баня. Ето желатинчето така на водна баня. Вижте как е на зранца. И като се затопли водата, той ще се разтопи. Не трябва да е много гореща водата, защото ще се развали желатина и после няма да желира сместа. Ето, вижте как се разтопи и става като вода. Махаме го от котлона. Добавили сме желатина вътре и слагаме в хладилника малко сега да стегне. После ще топим бисквитите в Бейлис. И ще стане чудна тортичка. Ето така топкаме. Моята кухня е номер 1. Значи ето тортичката е готова. Това е по случай дъщеря ми утре става на 19 години. И да ви кажа, че се чувствам много тъпо да си говоря тук сама в кухнята. Обаче ще свикна сигурно.